след няколко минути. Здравейте хора, днес ще играем Brawl Stars. Само да зареди. Нови апдейт излезна. Аз ще ви покажа колко купи съм. 19 540 точно. Почти съм 20 000. Ето ми всичките герои. Сега ще играя. Ще играя с един мой приятел. Заедно ще играя с него. Ето ми всичките герои. 52. Имам 4 легендарки. Сега ще играя с Леон. Пускаме Solo Showdown. Първа игра да започваме. Първата игра да започваме. Да видим какво ще се случи. Трябва да убием този фронт. Той не дръпне и веднага умряхме. Много зле започваме. Не съм добър изобщо с чул. И за това пускаме Колт и почвам да играем с него, защото с Stu не съм много добър. И да... Почваме и... За малко да умра. Стреляме. Няма никой. Има някакъв спайк. Този бул ще умре. Точно така. Има спайк, който е много досаден и трябва да го убием. Ето го. Умрях, но пак го убих. Добре, защо съм толкова слаб днеска? Много слаба игра. Не, да почваме изобщо добре. Добре, тогава ще играем с Кит. Добре. PowerPoint-а. Перфектно за апгрейдите на футбол. Ето ще играем с Кит на Solo Showdown. Така ще взема батийките. Има един Едгар, който може би ще ми скочи всеки момент. Но аз няма да го позволя. Като този Едгар трябва да го разкараме. Няма да му скачам, защото е малко рисково. Да, ще си играе предпазливо. Велико, не знам дали може да го убиеме. И са готови двамата. За първата неговата игра беше много добре и тази пък е много добре. Да, търсиме хора да убиваме. Не. Ставаме да видим. После бягаме и идваме тук. 8 човека вече. Често кажи ми, че няма никой. Хора, в коментарите може да ми кажете колко сте на Brawl Stars. И да. Всъщност не точно, но още по-добре. И този Едгар
ще го убиеме и ще вземем 4 тези PowerPoint-ове, как се казва там, джемове, както да ги наричате, аз не знам как се наричат. Вече на 3 скачаме тук и ги убиваме. Първа тази игра е печели. Плюс 10 купи и да. Сега ще сменим героя и мисля да сменим и картата. Пуснем. Дробо с Леон или да. Пускаме Дробо хора и сега да играем. Хора, ако искате да качвам още такива клипове, се абонирайте за канала и трябва да стигнем този клип. Имаме 200 лайка и 300. Дали това ще бъде гол? Да се разберем, давай да е лайк. И аз карах. 1-0 за нас. Гола го бележа аз. Бяга да го да не ни убие. Стърваме и това е гол. Печелиме много бързо игра. Плюс 8 купи и едно win streak. Сега... Не, пак ще играя с бъс на Brawl Ball. Това игра на Brawl Ball с бъс. Тази игра ще видим дали ще я спечелим. Да подаваме там. И то... О, не, това беше лошо. Дадохме на тях топката и сега контратака за тях. Мерси. Ще ритна топката напред, за да не ни убият. Само да взема топката. Може. Не, дръпна ме и това и аз умрях. Ето ме спаваше. Не, какво направи нашия? Какво правиме? Добре, убихме, някак се спасихме. Ние трябва да атакуваме, за да може да вкараме гол някак. Това дали ще ни се получи. Добре. Това е шанса ви за гол. Ето гол. Гол. Аз бележа отново. 1-0 за нашия отбор. Изтърнува отново, но този път умряхме. Сега шанс за гол. За победният ни гол. Това ще бъде ли гол сега? Топката е в нас, но вече е загубена. Не! Това е гол. Печелиме втора поредна игра. С Джелен Стрик. И да ме бъсме горе. С купите. Да. С кой да играем сега? Не, ще продължа последна игра с бъс.
И после ще сними героя и картата. Тук трябва да внимаваме, да взимаме топката и отиваме право в техната врата. Този ще трябва да го убиваме. Дай на майка и това ще бъде гол. Отново аз карвам и резултата е 1-0 за нас. Не, прецакаме този. Сега шанс за гол. Отдихаме тук, но да видим какво ще се случи. Ето, спално. Нямам идея, трябва да се малко животът ми да... Не! Спалвахме се. Топката отново е в нас. Този Dynamite трябва да го стигнем и да го изпустим. Имам друга идея, но би позволи това да се случи. Трябва да издържим. Съвсем малко оставам. Последни шансове за всеки отбор. Топката напред и това е краят за тях. Печелиме с трета поредна игра вече с бъст на Brawl Ball. И сме сменим героя. Пуснеме гри, да кажем. Отново да направим някакви игри. Както видяхте, не съм играл много хубаво. Това е 13 рака и мисля, че 3 или 4 плаване беше. Everything is fine. Много опасни има и Пайпер. Двата герои са много опасни. Някой на цели къмбек. Пазим се. 8 играча. О, този бел. Тук две даже. О, това е българин. Бегиан. Тук да се снимам с него. Живи сме още. И ще умра. Първото място. Хора, мисля това да бъде клипа за днес. Мисля, че направихме много добре. Почти станахме 19 600. И мисля това да бъде от клипа. Искате още такива клипове. Нека да стигнем около 200 или 300 лайка, за да има втора част. И да, чао хора! Не искам да ям кисело лимон, това ви казвам. Сега Поко трябва да го убива. Поко го убива? Не, трябва да ям кисело лимон. Гадост.